Борислав Киряков. Скиор, майстор на спорта по ски, обиколил целия свят, така да се каже, без Америка. Нямах и желание да ида там. И много добре познавам Европа. И защо съм тук, да ви кажа? Защо съм тук? Защото ми писна да слушам разни папагали, така да кажа, както викаше стария поп Ангелов, папагали, които повтарят нещо, които хора никога не са идвали, не са видяли това, което аз видях с очите. И няма как да ни го изкаже, няма как сърцето ми просто бие с пулс 200. Още с идването ми даже, като ме впечатли тия високи зидове, които са сигурно 10, 12, 15 метра. Огромни, здрави зидове. И това ме върна в уния времена, когато България е била велика държава. Но след демокрацията, това не е моята България. България се разпадна. Навсякъде, където минавах, всичко беше паднало, щупено, разбито и унищожено. Идвайки тук, отново, аз се почувствах истински българин. Това, което е направено тук, ви гарантирам, че го няма никъде по Европа. Само, че трябва да дойдете, да го видите и да се уверите. И трябва да уважавате, че това е българското. И трябва всеки един от вас, скъпи мои братя българи, да знаете, както в черквата отиваме и плащаме свещичките и даваме, за да помагаме, за да може да се плаща на попа и на клисара и на клисарката, така и ние тук сме длъжни да даваме своя дан. Дали 20, 30, 50 или 100 лева. Ние сме длъжни като българи да дадеме принос, защото това момче Евелин, каквото е направил тук, не биха го направили за 35 години всички взети заедно. Специално към министъра на туризма. Господин министър, ако дойдете, го видите, защото съм сигурен, че не сте го виждали, това, което тук е съградено, то ще ви направи още по-велик, защото вие ще сте първият министър, който е дал официалния договор или дан това да бъде един наистина прекрасен исторически обект. Гордейте се, че сте българи. И доведете тук всички да видят, доведете целия свят, за да видите и да ни бъде срам. Защото това, което виждам зад мене, ето, не както македонците, измислени герои, ето това са наистина царете на България, които са носили славата. А сега какво правиме? Човека, който направи най-достойното нещо и най-силното, което може да се гордееме, искат да го мана да разрушат. Това ли искате, господа министри? Искате да разрушите историята на България? Затова всички тук зависи от вас, от нас, всеки един българи. Тук зависи от директорите на училищата, защото имате всички автобуси, клубовете, имате клубни автобуси. Всеки един спорт, всеки един ученик трябва да дойде, да види, да обиколи, защото един ден няма да им стигне. Да научи цялата история. Пред вас е цялата история на създаване на великата българска държава. Най-великата, която аз се гордея, че съм българин. И съм вел знамето по Европа. И искам всички да застанете, тези, които ме познавате. Дайте своя дан. Дайте да намерим начин как да помогнем. Мисля, че всеки един достоен кмет, без значение коя партия, пак ви казвам, може да се направи във всяко едно село и град, кутия, в която да всеки да сложи от сърце да даде това, за да направим и да увековечим, за да стане най-голямия исторически парк. Сега сме в селото Неофит Рилски, той се намира на 3 км от парка, а тук сега, където съм, в едно уникално място, Юртов парк се казва, където е много прохладно, виждате колко дървета и има точно възстановка на средновековната история на българския народ. Тук спокойно едно училище от деца, 150 деца могат да дойдат да посетят и да преживеят една седмична почивка, когато тук изключваме всички телефони. Тук всички деца се разказва историята и наистина ще създадем едно българско поколение от знаещи и можещи деца. Господа директори и вие, родители, последното тук виждам скалъпените, че Евелин Михайлов излъгал. Не, никой не е излъгал. Евелин Михайлов се убеждавам още един път, ето показваме го тук, че е направил невъзможното, което никога не е правено в България. Казвам ви, за първи път видях и вие, които ще дойдете, ще видите, ще се уверите с вашите очи, че това е уникално. Имаме идеалния шанс България да бъде топ дестинация на Европа. Няма да сбъркате, заповядайте.